Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Жени Алексиева и се намирам пред един столичен ресторант, в който тази вечер една от най-обичаните български групи Акага представят новата си песен «Време за море». Влизаме вътре, за да чуем от музикантите повече за новото им парче. Ако тръгнеш ти, тръгвам и аз. Нямам нужда от билет и компас. Само ми кажи, да или не, аз знам на къде. Здравейте! Здравейте! Песента ви е толкова лятна и позитивна, че като чуя човек, веднага му се ходи на море. Разкажете повече за мястото, където е снимана. На две места, даже бих казал на три. Едното е тук, сега където се провежда тая промоция на песента, Адис Кукенбук, а другото е Варна. Всички познават фара на Варна, плажа на Варна, при Макса и при Дидо. Правите реклама на фалшивата напитка море. Да търсим ли прилика с някои видеоклипове, които правят реклами на разни напитки? Целта беше всъщност, че целият клип вътре, смисъла на клипа е, че правиме кастинг и се снима това питие, което е несъществуващо. Всъщност това е идеята вътре в клип. А пък може очаквате да се появи такова питие скоро. Да. И какво представлява питието? Това е тайна. Както знаете, на Coca-Cola рецептата е на дъното на едно езеро. Това е газирана безалкохолна напитка, която се съчетава с много добро лятно настроение. Рецептата е на дъното на морето. Съдържа водата от езерото, където се държи тайната на Coca-Cola. Не, наистина, между другото, идеята също е, че има доста абсурдни реклами. Напоследък се появиха с разни продукти. Няма да посочваме, защото е реклама. Но това е пародия на всички тия реклами, които са супер насериозно. Някакви хора танцуват и се правят на някакви. Ние просто пародираме всичко това. И да не забравяме, че морето от старо време си е един синен алгин. А вашите танци също са доста впечатляващи. Надявам се да сме оставили добро впечатление, както казват. Значи част от тях, както споделихме в друго, са хореографиране от Олег от Дива. Имаше някои индивидуални изпълнения, има свобода, т.е. сме включили абсолютно всичко, което... Не всичко, това е майтап, разбира се, въобще не сме тренирали някакви дни и седмици. Мисля, всичко беше една импровизация. Там на място. Пак много добре ви се. Надяваме се, имаше доста професионално заложени елементи, да речем, пет стъпки, които са много, как се казва, емблематични, но на място ние искахме да обединим епохите в този буркан. Това са всъщност Backstreet Boys, които са вече пенсионирани и си търсят работа някъде във Вегас, се ще ги вземат, нали, все пак са били много големи и си танцуват в такава форма, в която са си те. Сърцата ни ще изгряват смях и радост и